Служебният кабинет реши минималната работна заплата става 1077 лева от до година. Това е с 144 лева повече от настоящия размер на минималното възнаграждение. Поканихме за коментар Петър Ганев от Института за пазарна икономика. Здравейте! Здравейте! До какво ще доведе това увеличение на минималната работна заплата? Напълно очаквано, тъй като знаем, че има формула, тя беше спазена. Преди 5-6 месеца я пресметнахме колко ще бъде, въпреки всички спорове в студия и различни мнения. Вдигането не трябва да забравим, че за 2 години е 300 лева, т.е. от края на 22-а, когато беше 780, на 23-та до началото на 25-та, реално има и ни около 300 лева повишение, сега конкретно на годишна база над 15%. Заплатите в икономиката също растат, дори някои месеци 17-18% годишен ръст. Така че продължава тенденцията на висока заетост, ръст на възнагражденията. Разбира се, подобно увеличение на минималната заплата в две поредни години, то ще създаде някои негативни ефекти в региони, където са по-ниски заплатите, в сектори, в които какви са по-ниски заплатите. Какви негативни ефекти? Какво води след себе си това увеличение? През годините сме видели, че няма го този ефект да дигнеш минималната заплата и да се уволнят хора веднага. По-скоро, ако има прекомерен ръст на минималната заплата, това води до по-малко създаване на нови работни места. Значи бизнесът се прави да бъдат недоволни. До някъде да, но това е в региони, в които минималната е много близко до средната, 60-70% от средната. Кои са тези региони? Северо-запад? Северо-запада не само. И на юго-запад има райони подгранични. Около Дунава има доста от малките общини. Това са крайни примери или правило, как да кажа... По-скоро са периферни примери, тъй като все пак в големите центрове, които фокусират над половината, две трети от икономическата активност, разбира се, София, Пловдив, Варна, нали, тези нива на възнаграждения са по-високи. Но има и сектори в туризма, в селското стопанство, в строителството, където има и сив сектор, където това създава проблеми, но нашата икономика се променя. Ние вървим към икономика на по-голяма добавена стойност и предимство, елате тук само, защото са ниски заплатите. Това започва да изчезва. Вече мисленето трябва да е различно. Това е едно от обясненията, които чуваме, защо си тръгнаха инвеститорите в Монтан. Ами тръгнаха си някои инвеститори. Това беше едно от обясненията, които чухме. Тези работни места, сега ще видим дали пък няма бързо да бъдат попълнени. Т.е. да. Хората, които евентуално са освободени, дали ще намерят работа. И отново това не са инвеститорите, които трансформират икономиката. Някои от тях са инвеститори, така да кажем, от миналото, които наистина са тук заради ниския разход за труд и в момента, в който този нисък разход за труд изчезне, те си тръгват. Добре, обаче валидна ли е тезата, че сегашната формула на минималната работна заплата създава рискове за икономиката цяло, защото помпа от една страна инфлацията, а от друга не се базира на реални показатели, като ръст на брутен вътрешен продукт, производителност на труда, които да подкрепят едно подобно увеличение? Важно да кажем, че ще има нов механизъм. Ще бъде променен този механизъм. Ще бъде променен. И то ще бъде предложен през ноември месец от Министерство. Отдавна го знаем и отдавна казахме, че новия механизъм може да влезе в сила 26-та. Нямаше как сега да стане. Какъв ще е този механизъм? Най-вероятно вече тук ще се отчетат такива показатели, като производителност, брутен вътрешен продукт, може би инфлация, има различни механизми. Интересен ще бъде разговор дали да има секторен или регионален елемент. Като цяло директивата дава свобода. Може да се обвърза с медианна заплата, тъй като има директна връзка между минималната и средната. Има възможности и този дебат ще започнем да говорим ноември и най-вероятно и до началото на следващата година ще бъде абсолютно релевантен. Към момента формулата е проста, но пък създава някои проблеми. Тази директна обвързаност, вдигайки минималната, се вдига и средната и става едно колело, което няма спиране. И тук стигаме до въпроса, че това колело, което няма спиране, сигурно ще чуваме все повече гласове, че по този начин ще се налива още повече в инфлацията, а пък ние сме на прага на нов бюджет. Кои са големите опасности? За какво да се внимава? Особено на говоренето, че може би ще поискаме нов конвергентен доклад. Инфлацията по-скоро ще изглежда, че ще изпълним критерия към началото на следващата година. Така че то няма да има и време този новия бюджет дали да помпа или да не помпа инфлация. Просто сме на няколко месеца от изпълнението на критерия. Но това е важен дебат. Големия разговор е за разходите.
тъй като това, което чухме от Финансовото министерство е опасност от ръст на разходите. Те казаха 18 само, милиарда, не са 18, не са 8 милиарда, не са 18. Конкретен въпрос беше зададен на финансовата министерка. Тя не влезе в конкретни параметри. Това беше изчисление на ваши колеги и експерти. Да, не, тя каза все пак ръст от 18 милиарда, но най-вероятно вътре са влезнали много неща, които няма нужда да бъдат. Въпрос на разговори, нали? Въпрос на разговори, по-малък ще бъде ръст на разходите, но все пак той трябва да бъде овладян. Няма как. 2% инфлация, 25% ръст на разходи за персонал. Тези две числа не могат да съществуват в една разумна държава и разумен бюджет. Може ли на финала, тъй като това е разговор с продължение, какъв трябва да бъде бюджет и какво да се избягва и за какво да се внимава, тепърва ще го слушаме и от политиците и от вас експертите, може ли на финала да кажем с едно изречение да опишете икономическото и финансовото състояние на държавата? Струваме се, че икономическото е добро, имаме добри основи, добър изпреварваш растеж въпреки всички кризи, които ни върхлитат, последно пандемията, енергийна и така нататък. Бюджета също от към дълг стоим доста добре. Важно така ли? Важно и как ние чуваме от политиците заедно съвсем различни неща? Заедно това, с Естония продължаваме да имаме най-ниския дълг в Европейския съюз, но трябва да овладеем ръста на разходите. Има достатъчно примери в Централна Европа. Ако изпуснеш разходите, много бързо може да натрупаш нов дълг и да създадеш проблеми. Овладеем ли разходите, бюджета ще бъде в добро здраве. Много благодаря. Петър Ганев, Институт за пазарна икономика.